До сега в похитени. С теб... За нас. За нас. Реши ли как ще я кръстиш? Али. Името й е Али. Искам да се включиш в програмата, Мери. Дядо ти го е намерил в Пайн Лодж, Ню Мексико. Нещо се е разбило там. Значи е вярно. Не бива да излиза извън семейството. Какво е това, Али? Дневникът ми. Записвам си неща, които ме вълнуват. Нуждаем се от помощта ви. Стига си гричките и ни кажете всичко, което знаете за онези там горе и какво искат. Господин Милър има имплант. Наблюдаваме го. Излъчва в широкия спектър. Заглушим ли честотите, имплантът не бива засичан. Ще стане ли, приятели? Можем да заглушим и нейните честоти. И така няма да я открият. Да я отведем. Може да контролира времето. Имаме човек в терапевтичната група на майка й. Свали пистолета, Рей! Не дай, свали пистолета! Нали знаеш кой е вътре, освен детето? Майка му и баща му. Чарли. Той знае. А това са двама души с много информация, с които сме имали проблеми през годините. Трябва да умрат. Също и доктор Пензлър. Какво правиш, Али? Татко, погледни ме. Бягайте! Махайте се, това е капан! Бягайте! Ела! Ще се погрижа за теб. Къде изчезнаха? Госпожица Креофорд. Вече съм готова да дойда с вас. Падащи чинии. Винаги съм знаела, че у мен има нещо различно. Но когато това започна да се случва, когато способностите ми се проявиха, беше доста плашещо. Както когато сънуваш, че падаш и ти е приятно, докато не започнеш да се чудиш дали това някога ще спре. Хубав номер. Ти си интересно момиченце. В какъв смисъл? С твоите способности можеше да се измъкнеш. Защо позволи да те отведем? Исках да оставите мама и останалите на мира. Боях се да не нараните някого. Реших, че ако тръгна с вас, всичко с тях ще бъде наред. Али? Губят ни се 2 часа. Какво? Минали са 2 часа. Добре ли си? Виж, за стореното. Съжалявам аз. Спокойно, жив съм. Всички сме живи. Не се прибирайте у дома, а намерете някое сигурно място. Али? Тръгвайте и не се връщайте Али? тук. Тръгвайте! Не се връщайте! Али? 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 Няма я, не е тук. Къде е? Къде са я отвели? Али! Али! Трябва да намеря дъщеря си, моля те! Знам. Али го е направила. Времето и всичко това. Али е изместила времето. Да, тя е спряла времето. Спряла е нас. Спряла ни е, а е оставила времето да тече. Искала е да ни предпази. Затова е постъпила така. Нуждаела се е от време, за да тръгне с тях, без да се опитваме да я спрем. Опитвала се е да ни предпази.
Похитени. С участието на Емили Бъргъл, Хедър Донахю, Дакота Фанинг, Мат Фрюър, Адам Кауфман и Джеймс Макданиел. По идея на Лесли Боум. Сиатъл, Вашингтон. Идвам. Поболях се от тревога. 4 пъти ходих у вас, постоянно ти звънях. Какво се случи? Добре ли си? Али изчезна. Знаеш ли коя съм? Не точно. Ами, нашите семейства се познават отдавна. Моето и тези на родителите ти. Може би и двете с теб ще сложим край на всичко това. Или сме само началото? Дядо ви не е бил много щастлив човек. Защо се стремите да бъдете като него? Наближаваме летището, трябва да сложим това. Лиса, Лиса, спокойно. Лиса, миличка, Лиса, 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 Лиса. Нина, Тук съм, точно пред теб. не виждам. Нищо не виждам. Нищо не виждам. Лиса, Лиса, Лиса. Добре. Сега, виждаш ли ме? Какво ти стана? Не знам. Бях някъде другаде. Някъде другаде и... където и да беше, не виждах нищо. Винаги е била много хубаво дете, още от самото начало, и много умна. На 7 месеца вече играеше на куко. Вкъщи имам запис с първите й стъпки. Трябва да го видиш. С удоволствие. Между нас винаги е имало някаква връзка. Постоянно знаех точно къде е, за какво мисли, как се чувства. Веднъж отидох да я взема от училище, но се отбих до аптеката за Тиленол, а тя излезе с хрема и главоболие. Звучи глупово, при всички майки е така. Не, не. Много съжалявам. Заради дарбата или... Онези хора искат да научат повече за нея. Да, предполагам. Ще направим всичко възможно да си я върнеш. Имам няколко блузи, които ще ти станат. През годините ми останаха някои сувенири. Али я забрави в парка, когато избяга от тренировката. Преди 12 часа имаше куршум в белия ми дроб. Трябваше да съм мъртъв. Защо ли не съм изненадана, че си жив? Тя е просто дете. Не е искала да бъде такава и да е способна на това. Не е честно. Изобщо не е честно. Ще си я върнем. Как? Елсуърт, Мейн.
Когато сторите нещо непоправимо, нещо, което не проумявате, започвате да се придържате към това, което разбирате. Опитвате се да откриете смисъл във всичко, което можете, защото сте убедени, че за правилните постъпки трябва да има причина. Но какво става, щом откриете причината и тя не е ваша? Как намирате утеха или смисъл в това? Идват насам. Не успяхме да поговорим. За какво? За баща ти. Няма какво да говорим. Направи каквото е нужно за проекта. Проект. На времето си представих, че е катастрофирал при всяко негово заминаване. Колко по-хубаво щеше да е, ако е мъртъв. Влизал ли си в кораб? Да, много пъти. Онзи в Грумлейк. Било е красиво. Нали? Да. Това беше семейното наследство. Корабът, телата. Заветът на дядо. И татко затри всичко. Притежаваше го, но позволи да го изгуби. Нямаше как да ги спре. Можеше да опита. Не изпитваш никакви угризения, нали? Това прави ли ме лош човек? Стори каквото беше нужно. Чух за баща ви. Моите съболезнования. Беше злощастна грешка. Грешка. Доведохте ли момичето? Вътре. И сте убедени, че това на главата му блокира сигнала? В момента се чешат по сивите си глави на кораба и се питат къде е момичето. Щом свалим щита, веднага ще се появят. И сте убедени, че можем да ги свалим? Откъдето и да идват, някоя далечна звезда или незнайни дебри на времето, щом навлязат в нашата реалност, те стават подвластни на нашите физични закони. Сигурен ли сте? През 1947 в Розуел, Ню Мексико, корабът им се разбил при сблъсък с шпионски балон. Представете си. Да, напълно съм сигурен. Свършихте чудесна работа. Задължени сме ви. Какво става? От името на страната ни ви благодаря за положените усилия. Вие свършихте вашата работа. Момичето вече е част от военна операция и ние поемаме. От 3 поколения семейството ми се подготвя за това. Посветих живота си и кариерата си на тази цел. Оценяваме го. След броени дни е възможно да стъпим на техен кораб. Да се срещнем с тези създания. Да разберем каква е целта им. Ако си въобразявате, че с лека ръка ще ми отнемете тази възможност, грешите. Нямате друг избор. Отстранена сте, дръпнете се и не се бъркайте. Бих искал да разчисти бъркотията, която направихте в Сиатъл. Психоложката е пречка, която трябва да се премахне, а родителите да се затворят, докато всичко приключи. Не искам да създават проблеми. Имаме хора за това. Смъртта на баща ви е била грешка. Някои хора изгниват в затвора за такива грешки. Не ми се бъркайте.
Елате с мен, докторе. Ще ми обясните по пъти. Моля? Нуждаем се от познанията ви. Нямате избор, докторе. Хайде да тръгваме. Веднага. С Майло проверихме навсякъде. Разпитвахме по закосвални и бензиностанции и накарахме приятелите да направят същото. Нищо. Ако го разгласим, няма да ви преследват при цялото внимание. Обадих се в канал 4, че дъщеря ми е отвлечена от тайна правителствена агенция. Казаха да съобщя в полицията, но отвърнах, че нямам никаква полза. Дадоха ми номера на психиатрична клиника Хайлайн. Пуснахме обява в Нью Йорк Таймс. Така ли се контактуваш, Чичо си, и Том скоро ще се обади. Студено ми е. Скоро ще пристигнем. Благодаря. Лиса. Страх ме е, Чарли. Много ме е страх. Колко могъщо е момиченцето, докторе? Демонстрира невъобразими способности. Умее да контролира времето. Притежава удивителната способност да проектира образи, извадени от нашето съзнание. Колко е могъщо ли? Според мен по-важният въпрос е защо изобщо ни позволи да го отведем. Домът на Крауфорд, Елсуърт, Мейн. Свързахте се с гласовата поща на доктор Чет Уейкман. В момента е извън обхват. Оставете съобщение. Кабинетът на генерал Пирс. Мари Крауфорд е. Ще ме свържете ли с генерала? Съжалявам, в момента го няма. Предайте му, че имам важна информация, която би искал да чуе.
окръг Бенсън, Северна Дакота. Настъпи моментът, който знаех, че някога ще дойде. Винаги съм предусещала, че някой ден трябва да направя нещо много трудно. Надявах се да намеря начин това да стане, без никой да пострада. Съжалявам, сър. Разлив на токсични химикали трябва да обърнете. Силно експлозивна бойна глава. Как се чувстваш? Добре. Може ли да те питам нещо? Чух, че си позволила да те отведат. Казала си им, че ще ги придружиш. Също чух, че правиш разни неща, подобни на магия. Вярно ли? Да. Щом притежаваш тази сила, защо просто не ги спря? Боях се да не наранят някого. Ти си смело, момиче. В момента не се чувствам смела. Знаеш ли, по-късно бих могъл да донеса някоя книга. Чела ли си Хъкълбери Фин? Не съм. Носи я в мешката си. Винаги е с мен. Беше любимата книга на мама. Правеше ни шоколадови сладки и изяждахме цял поднос, докато ни четеше. Ако споменът за нея няма да те натъжи, бих искала да чуя историята. Не, изобщо няма да ме натъжи. Ще е хубаво да си я спомня. Операцията се нарича Падащи чини. 3 джипа, въоръжени с ракети, ще бъдат тук, тук и тук, покрити с камуфлажни мрежи. Целта ще лети във въздуха и ще бъде голяма. На хълмовете ще има наблюдателни постове, които ще ни предупредят. Епокътната ли трябва да я свалим? Такъв е планът. След това как ще се бием с онези? Всички сте били на инструктажа, запознат съм колкото вас. Знаете, че са способни на удивителни неща. Могат да отмъкват хора през стени, да ви карат да виждате неща, които ги няма. Но това не е проблем. Ние сме най-добрите. Ще се бием срещу враг, който никой войник не е срещал. Не знам как ще протече, но мога да ви кажа едно. Ще заслужите място в историята. Съвсем нормално е. Няма отклонение в мозъчните вълни, нито в химичния състав на кръвта. Биологията й е човешка. Естествено. Няма да открием нищо. Частта, която не е човешка, е способна на пълна мимикрия. Тогава какво търсим?
Не знам. Въпроси? Има ли начин да увеличим шансовете си? Целете се в средата и се молете. Други въпроси? Генерале, трябва да поговорим за малката Али. Проблем ли има? Способностите те първа се проявяват и трябва да я запазим за бъдещи изследвания. Значи не ви допада, че я използваме като стръв? Тогава да не го приемаме като риболов. При него слагаш червей, рибата го захапва, хваща се на въдицата и с червей е свършено. Но тук обичаме лова. Затова го приемете като солна примамка. Еленът идва да е ближе, гръмвате го и никой друг не пострадва. Генерале, мисля, че има някакво недоразумение. Недоразумение? Да, според схващанията ми за плана, който аз разработих, експлозията трябва да се възпроизведе над кораба, за да бъде свален той непокътнат. Не се опитваме да гръмнем Елен, както елегантно се изразихте, а да съберем екземпляри за зоопарка. Заповядано ми е да свалим кораба, за да заменим този, който ви изгубихте. И ако е възможно, да пленим екипажа му жив. Ако ли не, тогава ще има тела за изследване. Това е възможност да общуваме с същества от друг свят. На ръба сме на най-значимия момент в човешката история. Разбирате ли? Ако питате мен, сме във война. Тези създания отвличат хора, нахлуват във въздушното ни пространство, в живота ни, дори в нашата ДНК. Това са безпрецедентни актове на агресия. Воюваме срещу враг, който дори не разбираме. Затова ще направя каквото е нужно. Дали ще свършат работа? Превъзхождат ни технологично, вероятно и числено. План А е ракетите да си свършат работата и да свалят тези неща от небето. Ако ли не, план Б е да си наврете главата между краката и да си целунете задника за сбогом. Няма план В, господа. Знаете ли какво са правили, освен разни експерименти с теб? Показвали ти разни неща, от които мозъкът ти се пръсвал. Чух, че преди 2 години слезли в Небраска, похитили цял отряд и го заличили от лицето на земята. Според мен това е някакво обучение за психологическа война. Да видят как се справяме в невъзможна ситуация. Твърдиш, че няма извънземни. Точно така. Нали си гледал онези записи? Гледах и кадрите с аутопсия на извънземни. Да. Беше страхотно. Бяха ги докарали като истински. Един познат от специалните части разпитвал 2 пехотинци, отблечени през стените на казармата. Появили се няколко часа по-късно целите в Белези. От тогава не били с всичкия си. Това е тест за вещества в случай на химическа война. Не се бием с никакви извънземни, а сме лабораторни мишки. Това е. И според теб няма да сваляме летяща чиния? Щеше ми се да го вярвам, но не. Мисля, че това е някаква тайна операция и не ни е работа да питаме. Във всеки случай сме обречени. Махнете я! Махнете я! Махнете я! Махнете я! Просто имам фобия от хлебарки. А този човек ще спасява света от извънземна заплаха. Обратно на работа. Успели някак да го познаят. Удавникът бил с неговия ръст, дрипав, с много дълга коса, точно като на баща ми. Само лицето не могли да разпознаят, защото било стояло толкова дълго във водата, та вече не приличало на лице. Разправяха, че е плувал по гръб във водата, извадили го и го погребали на самия бряг. Само че радостта ми не трае дълго. Скоро се притесних за нещо. Удавен мъж не се носи по гръб, а по очи. Тогава разбрах, че удавникът не е баща ми. Да не ти е много страшно? Става. Харесва ми. На времето си представях ръката.
Във въображението ми беше мътна и блатиста. Край нея бяха надвиснали дървета. Не като на картинките, където Томи Хък ловят риба. Ужасно се страхувах, но и на мен ми харесваше. Затова мама се сгушваше до мен под завивките и ми четеше. Майка ти е била добра жена. Да, беше. Мама също. Тя е прекрасна. Искаш ли да продължа? Да, моля. Цял месец играхме на разбойници, но се отказах. Също и другите момчета. Никого не ограбихме, никого не убихме, беше само наушким. Изкачахме от горичката срещу свинари и жени, които караха в колички плодове и зеленчуци на пазара, но не ги ограбвахме. Оценявам го, полковник, но предвид семейната ни история, мислех, че ще ми съобщите местоположението. Да, разбирам какво означава секретно тъпако. Сиатъл, Вашингтон. Нуждаем се от помощта ти. Влезте. Заповядайте, седнете. Дръпни завесите. Не се тревожете. Никой няма да дойде. В какъв смисъл? Работя за тях, Чарли. Аз им се обадих. Ти си им казала за Али? Лиса. Просто ми кажи къде е. Моля те, Хариет, къде са отвели Али? Не знам. Не отговарят на номерата, които ми дадоха и няма начин да ги открия. Всички в групата ти вярвахме. Доверихме ти се. А ти ни предаде. Увериха ме, че помагам. Има ли доказателства, че похитените като вас двамата са в много голяма опасност? Мислела си, че помагаш? Казала си им, че Чарли е при нас, както и Али, и сега те я отведоха. Много съжалявам, Лиса. Искам да ме хипнотизираш. С Али имаме връзка. Да, вярвам го. Понякога имаше моменти, в които усещах Али и сякаш знаех къде се намира. Да. Аз отново изпитвам същото, откакто отведоха Али. Имам усещането, че знам къде е тя и какво прави. Много е силно. Помогни ми да я открия. Трябва да се потопим надълбоко. Вече сме го правили, но не съм убедена, че ще се справя. Ще ми помогнеш ли да я намеря? Това е нещо, което не разбирам напълно. Дори да успея, такава хипноза може да е много опасна. Наистина ли си готова? Ще сторя каквото е нужно, за да върна дъщеря си. Трябва да го направиш за мен. Задължена си ми. Повечето от конфликтите са за нещо просто. Искаш нещо, което другият има, или той се бои, че ще го пожелаеш. Затова той те напада пръв. Хората си мислят, че щом победят, това е краят. И насетне всичко ще е наред. Но всичко се променя. И на другия ден причината за конфликта е просто спомен. Като останалите неща, които вече са се случили. Готови сме да свалите щита, докторе.
Предстои нещо изключително деликатно. За двете ни с Лиса ще бъде по-лесно да се потопим, ако не присъства никой друг. Всичко е наред. Поеми си дълбоко дъх. А сега отиди на мястото, където двете сали се срещате. Можеш ли да го намериш? Да. Затова ще устроим засада, каза той. Ще ги избием и ще заграбим плячката. Накарани да наточим сабите и да се приготвим. Така, сега ще сваля това нещо от главата ти. Тук не е много светло, но отначало може очите да те заболят, разбрали? Да. Какво виждаш сега? Мрак. Виждам само мрак. Вече различавам нещо. Има хора, които ме гледат. Не е приятно. Всички тези хора чакат нещо да се случи. Искат нещо. Очакват нещо. Знаеш ли къде си? Прилича на болница. Но не. Мирише на мухъл, като на някой таван. Какво виждаш сега? Не знам. Не знам дали ще се случи. Усещам много гняв и голям страх. Лиса. Чарли? Не знам дали ще получат каквото желаят, но искат да я задържат. Ще я държат, докато не получат това, което искат. Сега какво? Ще чакаме. До кога? Не знам. И вярвате, че ще дойдат? Абсолютно. Но все пак вярвам в много неща. Може да се превърне в сериозен проблем. Щом са убили доктор Пенслър, вие може да сте следващите. Не ме е грижа. Важното е да намерим Али. Къде е тя? Бях с нея в онази стая. Просто стая. С голи стени, обелени тапети като ферма. Защо ферма? Заради вида на стаята. Усещането. На стената имаше нещо. Регистрационни номера. Стари, раздясали номера и календар със снимка на трактор. Имаше и хора. Същият, който се опита да ме отведе. Имаше и друг в униформа. Спомена регистрационни номера. Да, стари. От кой щат? Нека помисля.
Север. Север. Северна Дакота. Северна Дакота. Това е нещо. Северна Дакота и ферма не стесняват в много кръга. Фуражи и смески Уолингтън. Фуражи и смески Уолингтън. Календарът на стената. Така се казваше мястото. Северна Дакота. Не знам града. Търся фуражи и смески Уолингтън. Сигурна ли сте? Нищо. В цяла Северна Дакота няма такова място. Запитайте се как биха поступили Мади Хейс и Дейвид Адисън. А казват, че да гледаш телевизия по 5 часа дневно вреди. Елсуърт, Мейн. Те не са с хуманоидна форма. Позволяват ни да видим каквото желаем и нищо повече. Правителството го знае. Харесвам го, вярва във всичко. Плашещото е, че често се доближава до истината. Правителството е замесено в голяма конспирация, за да прикрие всичко. Обадете ми се с вашите истории. Аз съм Уилям Джефрис, споделете и ще поговорим. Здравейте. Териса от Покатела, Айдахо. Много се радвам, че ви има, защото бях похитена миналия септември. Да хапнем. Обичам лошо кафе и стари сладки от автомата. Да. Момичето се появи на екрана. Северна Дакота, окръг Бенсън, близо до Бринсмейт. Програмата работи. Благодаря. Мама често ми пееше. Предимно фолклорни песни, които е харесвала като малка. Имаше една на име По-нататък, която винаги ме ободряваше, когато съм тъжна. По-нататък повече ще разберем. По-нататък ще узнаем защо. Горе главата и на слънцето се усмихни. Всичко ще разберем, не се тревожи. Когато се замислиш твърде много за живота, песен като тази винаги е от полза. Ще си го иска, когато я намерим. Ще се зарадва, че си го взела. Благодаря за книгата. След като макнаха това, може да ти се прииска да почетеш сама? Надявах се ти да продължиш да ми четеш. Разбира се, ще ми бъде приятно. И на мен? Може ли да те попитам нещо? Да, Наистина ли ще дойдат за теб? не знам. Май нещо такова. Това трябва да се види. Изминаха 3-4 месеца и настъпи зима. Почти редовно ходех на училище. Научих се да чета и да пиша малко.
Фуражи и смески Уолингтън? Не. Уолингтън, казвате? Чували ли сте ги? Никога. Благодаря. Благодаря. There's a lifetime to be lived and a world where every dream is here to stay. Just before the night comes and you're on back to the safety of your world. Не сте ли чували за фуражи и смески Уолингтън? Не, съжалявам. За Уолингтън ли питате? Да, Хари банкротира през 75-та. 75-та. Имаше ферма в Бринсмейт. Често се отбивах на връщане от риболов с момчетата. Качествена стока на добри цени. Защо се интересувате от бизнес фалирал, когато сте били в пелени? Благодаря. Много ви благодаря. But those moments keep forever far away. Ти не спомена, че календарът е стар. Съжалявам, суперсилите ми са ръждясали. Ще я намерим ли са? Отиваме в Бринсмейт. Там още не сте. Отиваме при братовчат. Градът е евакуиран. Ще намерите роднината си в училището в Лийдс. А защо е евакуиран? Токсично изтичане от цистерна. Какво изтичане? Не знам, казаха да връщам колите. Не се ли боите, че вятърът духа насам? Изпълнете указанията и ще намерите роднината си в Лийдс. Тръгвайте. Хайде. And I promise you, baby, it'll all be alright. I promise you, baby, it'll all be alright. Къде са те? Снощи свалиха онова от главата на детето, а още ги няма. Миналата година бях в Афганистан и все стояхме и чакахме. По-добре да му убият, отколкото да вися тук и да мисля какво може да стане. Щеше да бъдеш обречен в Аламо. Още в първия ден на обсадата щях да прескоча стената. Какво му е особеното на момичето? Бяхте заедно. Тя е специална. И какво е специалното? Трябва да сте били при нея. Ще ви се стори много странно. Пирс, намираме се насред нищото и чакаме летяща чиния. Че колко да е странно. Разказвал съм ви колко добра готвачка беше мама и за сладките, които правеше. Чували сме историята. Мама почина през 98-ма. Постепенно забравяш любимите си хора след смъртта им. Спомените за тях постепенно избледняват в главата ти. Нямам предвид рождени дни, пикници и подобни неща, ами образа на човека. Чета на Али, за да минава времето. Тя е оплашено малко дете, което тъгува за майка си, както аз за моята. Мама ми четеше същата книга. И сякаш тя беше там с нас, ако ме разбирате. И според теб е заради момичето? Казах ви, че трябва да сте там. Не може да се опише с думи, но ако сте край нея, ще разберете. Уверявам ви. Благодаря. Съжалявам, че се получи така. Ако ви се ловува, до няколко седмици ще почистят разлива. Няма никакво токсично изтичане, казвам ти. Откъде знаеш? 19 години работих на железницата и знаеш ли какво превозват? Дървесина и стомана. Абсолютно нищо друго.
Бях край езерото Крембъри с Майкъл и Тони и се опитвах да им обясня философията си за живота в гората. Тези момчета от Гранд Форкс жадуваха да отстрелят нещо преди края на уикенда, а аз се опитвах да ги убедя, че не това е смисълът на лова. Биеш ли на някъде или е поредният епизод от сериала за живота ти? Искам да кажа, че докато тримата седяхме край огъня и им обяснявах философията си, спря джипи и едни войници ни казаха да се връщаме в цивилизацията. Заради изтичането? Ако имаше токсичен разлив, щяха да ни кажат да се евакуираме и да си продължат по пътя. Но не и тези. Стояха при нас през цялото време, докато разтурим лагера, а после ни се проводиха извън гората. Извинете, господин Клейтън. Ето там. Той ли? Благодаря. Господин Клейтън? Това е баща ми. Аз съм Дюи. Бихме искали да ви наемем. Търсите водач Казаха, че сте най-добрият. и искате да ловувате. Може да се каже. Нямате късмет. Правителството ни прогони от собствените ни гори. Знаем. Но въпреки това има причина да отидете там. Да поговорим на спокойствие. Какво толкова има в гората, че горите от нетърпение да го намерите? Дъщеря ни. Изгубила се в гората? Не, тя... Военните я държат. Има ли нещо общо с така наречения токсичен разлив? Да. Дъщеря ви, казвате. Екипировката е на двама ловци, които водих сутринта. Обещах да им я изпратя, за да я приберат. Едва ли ще се върнат. Ще трябва да я натрупам в гаража при велотренажора, ските за бягане и ракетите за тенис. Защо да не я използваме преди това? През нощта става много студено. Но ако се напъхате в спалните чували, ще оцелеете. Нататък има само една ферма. От 25 години е необитаема и ако я държат тук, това ще да е мястото. Вижте, водил съм всякакви хора. Ловци и особняци. Но при вас е друга работа. За лов на глухари е нужна съвсем различна екипировка, отколкото за лов на елени или лосове. Не сте длъжни да ми споделяте каквото и да било. Но в даден момент ще се наложи да ми кажете с какво точно ще трябва да се сблъскам. Така, просто ги оганете и ги разтърсете. Лека нощ. Лека нощ. Най-добре е да си лягаме. Няма да изторят нищо, Лиса. Твърде важна е за тях.
promise you, baby, it'll all be alright. Уилямс. Уилям, спиш ли? Вече не. Кайл е на пост при момичето и ще ни пусне вътре. Идваш ли? Да. Добре. Да вървим. Това е тъпо. За военен съд сме. Само за 10 минути. Никой няма да ни съди. Нима. Хлапето ще доведе тук извънземни. Поне да го видим как изглежда. Здравейте. Просто се чудехме. За какво е тази врява? Да, нещо такова. Не съм сигурна. Важна съм за... Извънземни ли ги наричате? Да, обикновено. Добре, за извънземните. И генералът мисли, че ще дойдат за мен. Вече знаем това. Защо си толкова специална за тях? Те са моето семейство. Как така? Отчасти съм като тях. Наистина? Но ти изглеждаш като дете. Може би не са толкова различни. Може ли да ви попитам нещо? Разбира се. Ядосани ли сте им? Но въпреки това ще се биете с тях. Това не е работата. Възрастните са странни. Тридесет и 6 часа. И нищо от планината Шайен, нито от норът. И нищо в небето. Под дяволите. Знаех си, че няма да се получи. Аз съм генерал с 4 звезди и 30 години служба, а сега стоя насред изоставена ферма с 9-годишно момиче. Ще ти кажа едно. Ще накарам този плазмодий доктор Уейтман да си плати за това. Няма сам да поема вината. Ще ми кажете ли какво се обърка? Нали имахте теория? Те са на кораба си и тревожат се за детето и щом свалим онова от главата му, веднага ще довтасат. Може и да съм сгрешил. Колко е благородно да си признаете. Генерале, тук става дума за извънземни. По презумпция мотивите им, поведението им и всичко останало са извънземни. И още колко ще чакаме? Зависи изцяло от вас. Кажете ми 5-буквена дума за идиот. Цялата ни култура се гради върху страха от смъртта. На никой не му се говори за това и всеки се преструва, че няма да се случи. Така са се пръкнали всички вегетарианци. Ако не изям това животинче, то никога няма да умре. Глупости. Май никога не сте ходили на лов. Веднъж бях, когато бях на 14. Живеехме в Уисконсин. Не ми хареса. Почувствах се ужасно. И така трябва. Това е част от лова. По този начин оценява стойността на живота. Сега да вървим. Ще се стъмни преди да стигнем там, където отиваме.
Момиченцето ви явно наистина е специално. Как сте? Добре, госпожо. Какво става? Токсичен разлив, госпожо? Така ли ви казах? Да, госпожо. Пуснете ме, отивам при генерал Бирс. Имате ли пропуск? А вие знаете ли какво се е разляло? Не, госпожо. Трябва да ме пуснете. Имам важна информация за генерал Бирс. Май няма да ме пуснете. Не, госпожо. Очаквах го. Вместо да разбивам блокадата, направо ме арестувайте. Какво? Арестувайте ме и ме отведете при генерала. Не може, задържаме хората тук. Добре, тогава ме задръжте. Някой да уведоми генерал Бирс, че Мери Крауфорд носи важна информация за проекта. Не мога без провокация. Разбирам. Това става ли? Няма да дойдат, нали? Нали ви казах, че е силна? Може би не се тревожат за нея, защото е способна да се бори сама. Май не знаете кога да се откажете. На блокадата сте казали, че имате информация за мен. Излагах. Нима си въобразяваше, че ще позволят двамата с генерала да ми отнемете проекта? Негодник. Предаде ме при първата възможност. Безполезен кучисин. На блокадата в багажника. Затворете я някъде, за да не вилнее. Гадняр! Такива са жените. По-добре не ги ядосвай. Татко не се боеше от опасности, защото знаеше, че те се нуждаят от него и го пазят. И за мен са се грижили неведнъж. Защото са искали ние да се съберем. Нуждае ли са се от Али? Затова няма да позволят тя да пострада. Не сме сигурни, те не са богове. Но ни превъзхождат и пред нас са като богове. Не знаем за какво им е Али и защо са го направили. Едва ли са положили толкова усилия просто да я оставят на онези хора. Всичко ще е наред. Ще намеря Али и ще й помогна на всяка цена. Няма да разчитам на тях. Ей! Трябва да говоря с госпожица Крауфорд. Разговорът ни е личен. Може да изчакаш там, моля. Слушам, сър. Надникнал си. Дядо го е намерил в Пайн Лодж, където са се разбили. Не подозирах, че баща ти е бил толкова прозорлив. Помага, когато те лъже, глупак. Когато напуснахме Грум Лейк, открих изрезки с такива надписи. Попитах баща ти, но той не ми отговори. Тогава му казах, че съм сгрешил и явно тялото от останките в Розуел не е предавател, че трябва да има нещо друго.
А той ме гледаше така, сякаш няма никаква представа, което си е за възхищение. Мери, трябваше да ги последвам. Не можех да допусна това да се случи без мен, разбираш ли? Стига. Бих постъпила по същия начин. Знам. Ето го, значи. Това е предавателят, чрез който изпращат сигналите от имплантите. А баща ти го е крил през цялото време. Много повече от предавател е. Виждаш ли тези символи? Или както там се наричат? Удивително. И представа нямаш. От този край символите са същите, каквито си видял на копието от 47-ма. Но от тази страна информацията е съвсем нова. И не я е имало преди. Събира информация? Вече знаем защо са го оставили. Документира целият експеримент. Преди колко време свали щита? Ден и половина. И нищо? Не. Разполагаме с това, което е важно, както и с детето. Ще бъде интересно да видим какво ще стане, ако ги съберем заедно. Скоро ще мръкне. Можем да го осъществим. Извинявай. Тук къде ходите по нужда? Отзад. А жените? Също отзад. И трябва да ме заведеш? Да, ще ви заведа. Добре, да вървим. За какво ви е куфърче? Нося си пособия. Пособия? Ти май нямаш сестра. Наистина трябва да отида. Ето там. Вече мога и сама. Ще ми дадеш ли фенера? Страх ме от тъмното. Няма да е проблем. Благодаря. Ходехме за риба и на лов и така се прехранвахме. Често ме заключваше, за да отиде до бакалията. Цели 5 километра. Доктор Крауфорд, идвам да прегледам Али. Не съм уведомен. Да, така е. Трябва да изчакаш отвън. Всичко е наред. Тя няма да ме нарани. Плаках, когато Хък разбра, че Джим е премълчал, че удавникът е баща му. Не бяхме стигнали до там. Значи издадох?
Съжалявам. Наистина, просто не мога да понеса, че нещо свършва. Това обезмисля всичко. Няма нищо. Все пак нямам голям опит с децата. Всичко е наред. А и подозирах, че ще стане нещо подобно. Май доста те бива да отгадваш. Да, явно. Сигурно ти е странно да разбереш колко си силна и на какво си способна. Само малко. Май доста те оплаших. Съжалявам. Не исках да го правя. Не ви е грижа за това. Не е съвсем вярно. Не изпитвам удоволствие да плаша хората. Да ги наранявам. Въпреки това го правите. Няма да дойдат, нали? Не знам. Може би е за добро. Искаш ли да се прибереш? Да. Тук има нещо, което е било на дядо ми. Кажи ми какво пише. Прочети го и те пускам. Нали можеш да го прочетеш? Кажи ми какво пише. Какво искате да пише? Не ми се прави на малкия Буда, не ми харесва. Вземи го и го прочети. Вземи го! Готова съм. Какво стана? Боже мой! Стигнахме. Мисля, че сега е подходящо да ми кажете какво точно става. Ще ви се стори трудно за вярване. Опитайте. Чували ли сте за катастрофата в Розуел? Летящата чиния. Баща ми беше наполовина извънземен. Дядо ми е бил единственият оцелял от катастрофата. Дъщеря ни е зачената на борда на извънземен кораб и е от изключителна важност за тях. Сега я държи правителствена агенция, но не знаем защо. Каза ви, че е трудно за вярване. Вярвам на всяка нейна дума. Защо сте били при момичето? Да се опознаем. Ако някой от тях се опита да напусне района, застреляйте го. Проблем ли има? До всички целта се появи. Пригответе се.
Вижте активността на мозъка й. Вижте диаграмата. Движи се извън всякакви норми. Не бях виждал такова нещо. В обхвате! Прицелете се незабавно! Издигане на 45 градуса. Готови за стрелба! На 45 градуса! Али е във фермата. Трябва да я измъкнем. Лиса, чакай. Появиш ли се там, ще те убият. Трябва да я измъкна. Лиса! Лиса! Всички батареи докладвайте. Край. Алфа в готовност. Браво в готовност. Чарли в готовност. Всички батареи в готовност. Всички прихванете целта. Всички стреляйте по моя заповед. 10, 9, 8, 7. Сър, ами детето. Трябва да го изведем. Свободно. Сър! Свободно, войнико. 1. Огън! Назад, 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 назад! Мери! Лиса, Лиса, почакай. Не мога. Престанете да се дърпате най-после. Няма полза за дъщеря ви, ако ви застрелят на полето. Знам друг път към долината. Хайде, ела. Внимавайте къде стъпвате. Разпръснете се. Да го превземем. Придвижете се към кораба. Бъдете особено внимателни. Мери, не дай!
Застреляй я. Спрете! Позиция за стрелба. Ролите озвучиха артистите Елисавета Господинова, Петя Баджиева, Николина Чанова, Силви Стоицов, Светозар Кокаланов, Васил Бинев. Преводач Захари Генчев. Тон режисьор Димитър Кукушев. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев.